Днес се провежда рали за жени в Бургас по случай 8 март. За да разберем повече, включваме оттам Силвия Йорданова. Силвия, здравей! Здравейте! В Бургас 19-ти пореден път се провежда осмомартинско рали за жени в памет на Елена Апостолова. Проявата се организира с подкрепа на общината по повод Международния ден на жената и събира на едно място най-екстремните бургазлийки. Дамите са изключително мотивирани да покажат на мъжете, че ние жените не сме по-зле от тях за волана. Въпреки лошото време, тук дойдоха 29 участнички на различни възрасти. Какво ви накара да дойдете днес да седнете за волана и да участвате в състезанието? Сядам просто за участието и смятам, че трябва по някакъв начин да се отбележи женския празник. Усеща ли се адреналина зад волана? Да, определено има адреналин. На 8 години се явявам на това състезание. Приятно ми е, има емоция, адреналин и награди. Усеща ли се много адреналина зад волана? Усеща се, разбира се. Всеки път има изненади и всеки път се надявам да финиширам сред първите и да получа куп. Какво ви накара да дойдете днес, да седнете зад волана и да участвате в състезанието? Ами заради емоцията, адреналина, да се пробвам. Усеща ли се зад волана? Да, доста. Трябва да пробвате. Здравейте! Здравейте! Какво ви накара да участвате в състезанието? Да изпитам какво е емоцията на дамското рали. Ясно, че съм преобразен. Надявам се така добре да изглежда визето. Да не оплаша някой. Усеща ли се адреналина? Да, естествено. Си емоция, адреналин, всичко има. Важно да се кара разумно. Всичко окей, няма проблем. Дано не съм оплашил много хора с моята визия. Само да допълня, че тази година се навършват 45 години от дейността на Стоян и Елена Апостолови в автомобилния спорт. Самия Стоян продължава да се състезава успоредно с най-добрите до момента и е безспорно един от фаворитите в този спорт. Благодарим ти, Силвия. Силвия Йорданова от традиционното 8 мартенско рали за жени.